Get up, get on up, stay on the scene. Get on up, like a sex machine. Get on up. Wow. Get up, get on up. Get up, get on up, stay on the scene. Sex machine, baby. Нищо лично. В повечето предавания балетите са дамски, но при нас балета е мъж. Ние винаги сме новатори. Това е. Здравейте, добре дошли на кафе. Много хубав ден днес. Петък, ден на планините. А ако нищо не сте решили за днешния ден, поемайте по някоя планинска пътека, дишайте кристално чист въздух и се радвайте на красивите ни планини. Имаме такива бол. Да. Планини страшно и най-хубавото, че на тая малка територия има толкова много планини и всичките са различни. Но като каза пътека, по такава пътека мога да ви заведа виртуално, че да ви се завие свят. Най-страшната пътека в света. Тя се намира в планинска пътека. А? В Китай, естествено, там има всичко, което може да си представите на света. Самата планина се намира малко източно от Хималаите. И там се намира наистина най-страшната пътека. Въпросната пътека, да, въпросната пътека отначало започва с стълби, които са издялани в самата скала и е почти перпендикулярна нагоре. И после обаче това е съвсем леко начало, защото после, ето и тия стълби първоначалните, после обаче започва това минаване през този този път от дъски, както виждате, не повече от 40-50 см дъски, отдолу има бездна. По този път минават освен любители на силни усещания и вярващи, защото той води към връх Хуа Шан, на който има даоистки храм от 2 век преди новата ера. Този хълм има мрежа от такива пътеки, прави възможно да се отиде в петте хълма, които се намират наоколо. Хуа Шан, между другото, в превод означава цветна градина. И тези пет върха символизират петте лищчета на лотоса. Ама много, аз не знам, кой би се осмелил от вас да мине по това? Не, как всички бихме се осмелили, аз съм сигурен. Ама не говори, аз няма да мина никога, защо? Защо представи си красотата, която се отваря отгоре? Не искам, ще има много красоти, които мога да видя и отдолу. Деца, вика и със самолет съм пътувал. Изобщо не изглежда стабилно. Няма ли лифт? Вижте какво, между другото... Само ти от нас би минал, както разбираме. Вижте, човек е подсигурен, всяка година, няма точна статистика, но има по 100 жертви, по 100 смъртни случаи, минавайки по този път. Между другото, това удоволствие в кавички не е и безплатно, защото струва $30 да минеш по този път. Ако си студент, нали, какъвто съм аз, мога да мина, може да минеш за 15. В една книга сега срещам Вила Инкогнита, не знам дали някой е чел много готино. Там пък минаваха пак между два такива планински върхове. Бяха свързани с едно метално въже. Минаваха през него с един прът метален. Но пак някаква такава... Това само, това си е друго, само там самите може върхове, да се случи на тези географски ширини. Вчера показвахме онези деца, които правеха чудеса в манастир. Шаолин, да. Дечицата, които от мънички. Как се каже детенцето? Забравих малкият вече. Малкият камък. Малкият камък. Да, малкият камък тук го е минал с затворени очи. На цел на стойка. И на един крак. Да. Ема виж колко е 1 млрд. 200 млн. По 100 човека на година. 1 млрд. 200 млн. да ми дадат юка, няма да го мина това нещо. И аз. Но по-важното е, че отново тук виждам човешка намеса в тази красива природа и всъщност се оказва, че човека се намесва все повече в земята и според едно последно проучване, какво се оказва, че изкуствено създадените неща са за първи път в историята вече тежат повече, отколкото биомасата на земята. Не се е случвало това нещо преди. В монитор го четем, че вече няма баланса. Почва изкуственото да надвишава. В момента то тежи около 1,1 трилиона тона. Докато биомасата е само 1 трилион тон. И това расте, като се очаква до 2040 година да стигнем до 30 гигатона. Това, което сътворява човека като пътища, сгради, въобще всичко създадено от него, наистина оставаме един трайен отпечатък върху природата, който няма да има връщане назад. И... Индианците говориха, че белият човек ще загине зарината от собствените си боклуци. Между другото... Общо взето така става. Като говорим за наместа на човека в природата и се сещам, че
88 година една автомобилна компания се беше обърнала към много известни хора да напишат есе за природата и на местен човека в природата. И един от хората, които написаха есе, беше Кърт Вонегът. Аз препоръчвам да се прочете от всички. Там той казва точно това, че е крайно време да се научим така да живеем на тази земя, че да не убиваме природата, да не мислим и да не вярваме, че нашите внуци могат с космически кораб да отидат на друга планета и да напуснат тази планета. И въобще да се научим да не мислим, че науката би могла във всеки момент да ни реши всеки проблем. Той много се занимаваше с тази тема и даже казваше, че е дошло време планетата Земя да се отърве от хората. Колеги, разбира се, като гледам тия кадри, ма красиви неща сме направили. Красиви се, но е намеса голяма. Ще ви допълни още нещо, че всъщност след Втората световна война това, което сътворява човека, е толкова много, че всяка седмица създава изкуствено нещо, което тежи колкото всички хора на планетата Земя, което е адски много. Наистина, хората са основен играч тук и трябва да приемем тази отговорност. Сега, погледнато в планетарен мащаб, всъщност, нали, самата тежест на планетата Земя не е повече, защото за да създадеш нещо, ти го създаваш от самата природа. Точно да си мисля през цялото време, да. Как става това, като всичките материали неща са взети от Земята, те така или иначе тежат, не е нещо аз... Хора, жени, по които има повече пластмаса, отколкото естествена биомаса, вие се очудвате, че ние сме създали повече пластмаса, отколкото теглото на Земята. Тази пластмаса също е добита, тя не е паднала от космоса. Не е паднала, тя е от тук взета и тук сложена. Там поставена. Да, то е взето от природата и е сложено, но истината е, че смисъл става една ненаситност да се създаде нещо, което после се изхвърля. И т.е. ние взимаме от природата, създаваме нещо и след това замърсяваме природата с него, което е унищожително. Изчерпваме природния ресурс и създаваме гадост. Не знам, ти нямаш нужда. Еми, какво да правим, да. Правим, да. И в модерния свят, и явно ще е така. Сега на Земята, скоро и на Марс. Да, красиви неща създава човек. Искам да ви покажа едно от тях. Създадено е първото кръгово кръстовище, Дарко. Така ли? Понеже съм чувал някакви истории за теб в кръгови кръстовища, но може би още не е озрял ефира, за да ги чуем и зрителите. Да. Първото подводно кръстовище в историята на човечеството е създадено. То се намира в тунел, който свързва два от Фариорските острови, които са, записал съм си ги естествено, Стреймой и Ейстурой. Нещо като Видин и Враца, примерно. Пак намесът в природата, ето виж, подводно кръстовище. Подводно кръстовище, което е изключително красиво, на 187 метра под морското равнище се намира. Виждате ли, този металният кръг, който опасва самото кръстовище, това всъщност е метална скулптура от един от техните най-известни артисти, господин Трондур Патърсон. Знаете го? Много известен фариорски артист. Всъщност тази фигура изобразява 80, мисля, че души, които играят традиционен танц за Фариорските острови, който е нещо като правото хоро, доколкото разбрах, някакъв много бавен танц. Иначе аз пък не знаех, че Фариорските острови в превод означава овчи острови. Да. Има оттам 80 000 овце и 50 000 души, което малко ме притеснява мен спрямо. Аз точно си мислех, че по-ужасно кръгово от това на руски паметник няма и това сега гледате какво се случи. Се оказа и подводно някакво. Анди, нещо да забелязваш? Да, Гала, много добре, много добре. Ти си се обляквал в цветовете на 2021 година, които вчера шокиращо шок-бомба разкрих в рубриката. Това е много добре за теб и за предаването. Така че мисля, че до година ще имаме много рейтинги, много магнизи. Жорка да също е сложил няколко елемента от този цвят по себе си. Изправи се да ги видим. Лимоните ли? Лимончета. Абсолютно, виж какво става. Един зарзаватен. Добре, показваме кой каквото има, обаче в Инстаграм пуснахме въпрос и всъщност една картинка нарисувах и моля нашите страхотни зрители на лично съобщение да ни изпращат своите коледни елхи. Не е метафора за нищо, просто да видим дръвчетата, тези с които се гордеете и сте украсили добре. Може да разкажете, ако имате някоя забавна случка с украсяването на елхата. Нещо е така коледно да започне да ни става всеки ден все повече и повече. Елхички коледни. Дървете, Хем каза, че е метафора, използва дръвчета и да ни става все повече и повече. Мисля, че обърка жестоко зрителите. Елхи, пращайте ни елхи. Да, ето от вчера, да. Ето, гледай. Беше жълтото, се казва. Браво, Гала.
Това е идеята, че комбинацията от тези два... Да бъда, извинявай, Анди, с риск малко да бъда по-така... Малко сивото ти се разминава от оригинала. Я си гледай работа. Сивото ми е по-хубаво. Сивото ми е по-хубаво от сивото ти. Аз нямам сиво. Гала, сивото има. Подкрепям те, твоето си.